Ето тук най-добрия вариант. 6 хода. Може и след там. Трябва строител да построим. Вълнуваме. Не. Кое ме вълнува сега? В момента не. Това е добре. Къде беше това за строителите? Ето. След това се насочваме на сам. Civil Engineering. За да вземем това за строителите и след това ще напускаме купче на строители. Аз така ги виждам нещата. Малко по-дълъг ще е този лайвстрим. Малко по-дълъг от 2 часа. Нищо, че никой не гледа. Не знам защо никой не идва да гледа. Тук да видим какво ще стане. Няма да стреляш. Кажи ми, че няма да стреляш. Сега си ти на ход. Да, ще стреляш. Лошо. Не трябва да позволяваме. В случай, че излезе сега една фрегата да ни удари и ще ни забуни много. Така че не трябва да го позволяваме това. Ела тука. Лекувай се. Тебе ти се чуя дали можеш ли да го плениш този? Не, не можеш да го плениш. Чуя се какво те правил тук нататък. Мисля, че нямаш място тук. Другия вариант е да дойдем да построим ферма, което е безумно. Тук има лодки. Освен да те пратя тук, друг вариант не виждам. Опа! Нека се върнем към него. Ти се лекуваш. И двамата искам да се лекувате. Ти идваш насам. Ще го заобиколим тактично. Гледай бе, къде се не разположи този гъс нещастен. Ще го заобиколим от тук и тогава ще го атакуваме, може би. Тама ни трите фрегати ще са готови. Ти не искам нищо да правиш. Добре, стигна до тук, но до тук. Много безумен град е построила. Той изобщо целият ни континент е супер безумен. Няма нищо на него, си ясно. Вече не той има толкова. Има повече неща. Гледай, има камъни, има скали, има тъй. А, още един работник получавам. Добре. Добре. Щом го даваш? Щом го даваш? Ела насам. Да. Ти... Искам да дойдеш до тук. Добре. Конника ми къде е? Конника. Ти, приятелю, не го стигаш от тук. Ти ще дойдеш ли едно сам? Нека да изчакаме. Той не се лекува. Това е странно. Има някакъв бъг в цялата работа. Конника ми не се лекува. Но пък за сметка на това се апгрейдва. Няма храна. Много къщи искаш. Добре. И да видим конник какво ще направи. Работник какво ще направи. Кой го построи? Искам да видя кой ми го построи. Токио? Не. Добре. Ще го дадеш, Токио. Ще го дадеш. Ще го дадеш. Не бъди такъв чистолюбец. Така. Искам да дойдеш тука. Не би трябвало да бъдеш обстрелван. Надявам се. Две полета, сигурно са на две полета. Конника ми има по-голям ход от тебе. Добре. Имаме работник. Три хода. Три хода. Какво ще направим с него? Може да бутнем тази гора в името на... тя не е и кой знае колко особена тази гора, така че няма много смисъл да я бутам. По-скоро тук може да дойдеш да направиш някакви неща. Една мина тук ще е много добре. Мина тук. Мини. Индустриален център. Така ги виждам нещата.
мини, индустриален център. Това също ще мине. Значи тези три мини ще направи, за да може индустриалният център да стане божествен. Аз така ги виждам нещата. Докато стигнеш до там, ще ти отнеме време. Ела в гората. Изчакай тук. Един тебе дали ще ударят? Не. Следващия ход ти ще си излекува най-вероятно. Ела тук, да пазиш нещо да не се случи. Ако изкочи някоя в реката. Ото са и Барбароса. Оксфордския университет. Пабло ли видях или така ми се стори? Индустриалната ера сме. Балистика. Имаме кенаните. Това е интересно. Това е интересно. Ти, приятелю, по най-бързия начин искам да дойдеш тука. Положението не е много свясно. Ти си се изликувал. Ела тука. Ти си почти изликуван. Ела тука. Ти ела тука. И да почнем да стреляме. Свалихме ли му стените? Искрено се надявам да сме му свалили стените. Почти. Мисля, че със следващия ход ще ги смъкнем. Така. Ела насам. Ела и ти насам. Той е доста сериозно апгрейднат. Защо? Да, Пабло. Фредерик Барбароса. Добре. И имаме квест ли? Sanitation. Това е добре, тъй като там има каналите. Я да видим на къде мога да се отправим. Ренесансовите стени е доста добър вариант. Мисля, че банките е належащо. Образованието е супер належащо. Но преди всичко ще направим стените. И ще трябва да поработим за следващите стени. Не, образованието. Образованието. Тук да поправим монумента. Индустриална зона 7 човека ли иска? Да, 7 човека. Нека да поправим монумента. Ти според мен спокойно може да... Стой тук за сега, стой тук. Не се лекува, бе! Не се лекува! Тебе те хвърляме изцяло върху мините. С двата си хода ще направиш тези мини и нещата са 6. Този град ще стане много добър. И ще имаме желязо, което е най-важното. Тебе се те оставям тук да си гниеш. Кой ще стреляш по него? Добре. Не ми изкарвай фрегата, моля ти се. Много са силни, бе. Защо половината ми фрегата заминава, бе? Това ще го сменим със сигурност. Ето така. И ще получаваме още повече злато. Тебе си чуя дали да те пипам. Плюс две къщи във всеки дистрикт, във всеки град, който има три дистрикта. Аз не знам дали имам такива градове. Май. Столицата. Предимно.
Оу, 44 злато. Отправяме се към цивилното инженерство. 14 хода. Буснали сме го, което е добре. Ти нямаш никакви дистрикти. Много скоро ще заработиш над първия си. Я да видим дали ще свалим стените. Което е по-важното. Да, свалихме стените. И даже мисля, че ще може да го превземем града още този ход. Токио не знам. Токио единия кораб трябва да дойде тук. И другите два от тук да стрелят, което... Yes! Фукуока! Този град е много беден. Той няма нищо. Не още превземем последен. Токио, Торонто. Бях плюс 19. Религия. Сега съм плюс 38. За наука не се качва много. Тук трябва яко билдъри да имаме, приятели. Защо не си построил нито един билдър? Хамбар. Трябва ни хамбар. Вие двамата идвате насам. Ти ела в града. Къде отиди самурая? Не е малко. Ела първо в града ти. И тогава стреляй. Той ще се опита тук да го оплеви. Аз ще продължа да стрелям. Имам и повишение. Добре. Ела насам. Панчо! Панчо! Какво мякаш? Ти, приятелю, можеш ли да се качиш тук? Не, не можеш да се качиш тук. Изчакай следващия ход и така. Ела тук. Ще качим тук. Тук е идеално за индустриален център. Идеално е за индустриален център. Аз съвсем забравих за този ескимо, щях да кажа. За този самурай. Как ще же ми отнесе тук? Не знам, що не ми отнесе войника. Направо ще же го направи сам да си говори. Така, искаме Токио. Не, не го даваш. Кое друго ще ми дадеш? Осака? Нищо не ми даваш. Гледай си работата, като нищо не ми даваш. Панчо! Много мяка тая котка, бе. Много мяка. Какво се е размякал? Така, искам да дойдеш тука. И да те апгрейднем. Плюс 10. Трябва ли да се лекуваш? Да. Ела тука. Ти ела тука. Това хълм ли е въпроса? Много ме съмнява, че мога да го стрелям от тука, но ще разберем. Иначе ще трябва по две фрегати само да стреля. Другия вариант е... Две фрегати не е зле. Не е зле. Стрелят две фрегати, той ми удря едната, връщам я. Другите две стрелят, той ми удря едната, връщам я. Тая дето е ударената, може и да успее да оживее, не знам. Така че ще трябва да го върнем този приятел и точно по този начин да процедираме. Ти искам да дойдеш тук и да продължиш да стреляш, докато този измекяр не умре. Може би трябваше да те апгрейдна. Ти можеш ли да дойдеш тук и да стреляш? Ето така имам предвид. Супер си. Много добре го правиш. Много добре го правиш. Ти искам да си качиш на този хълм и тук ще поработим с теб. Ти на този хълм. Нещата се движат добре. Нещата се движат добре за сега, стига да ни излезнат бунтовници, които да ми кажат, че са нещастник.
което е напълно възможно, напълно възможно. Камбар трябва със сигурност. Тук имаме дъскорезници яко, което е глупаво. Не, супер много работници трябва да наспаме след малко тук, да. Много работници трябва да има. Меди, че ме дразни. Ма тя има мускетмени, бе. Ей, той и аз мога да имам мускетмени. Но няма. Тук имаме пристанище, което се строи. Тук имаме духовен център. Ти си готов. Как да го направим сега с теб? Не знам дали ще имам видимост тук. Това е планина, хълм. Точно така ще го направим. Точно така ще го направим. Ти идваш тук. Къде е самурая? А ти го виждаш от тук? Не, не го виждаш. Как ще го виждаш? Защо реши, че го виждаш? Ела тук. Не, от тук не го виждаш. Само хълмове са. Искам да го убия. Но ме страх, че ако мина от тази страна, някой друг ще ме убие. Имам повишение. Нека да си взема повишението. Това е по-добрия вариант срещу такива единици. Ти имаш ли ход? Имаш ход. Супер. Всъщност за тебе друго бяхме запълнували, бе, приятелю. Ела насам. Елай ти насам. Ние друга идея имахме за тебе, защо така и отсвирихме. То кон е много странен. Ама така ще го оставим. Имаме желязо. Мускат. Ще вземем и религия. И много злато. Въпреки че тук сега ще почнем да строим урук. Тръгвай към урук. 13 хода. Тук мисля да почнем да строим индустриален център. Колко може? Един ход ти трябва да се лекуваш, нали? Да. Ти искам да се апгрейднеш. Така, добре. По-скоро строител първо, който ще махне този тиньоч. Може да построи ферма и ще построи мина тук. Но 11 хора. И си хода, лелей. 26 хода за фрегата. Акведук няма къде да сложа. Хайде билдър. Тук е супер много чупчета има и затова не ми се дава това място. Затова не ми се дава. Другия вариант е да построя тук. Не, тук не може. Не може. Не знам. Нямам си на идея как да направя. Нека да сложим строител. И ако се сетим, ще сменим преди да стане това. И след това ще построим търговския център. Така. Още няколко хода ще изиграем само. Искам и Токио да превзема. И да ми даде Нагоя и Торонто. Ако е възможно. От следващия ход ще почнем Токио. С двете фрегати. Едната влиза, другата тука. Изстрелят. И после ги сменям. С здравите. Нека започнем с тебе. Ти ще дойдеш тука вътре. И ще стреляш. И ще дойдеш тука.
също ще стреляш. Ето така. Добре. Ти чакаш своето повишение, знам. Защо го повиших преди да го ранят? Защото е по-силен, като го повишиш така. По-силен е. Добре. Къде ми е... ето го вътре. Ела тук. Ти какво можеш да направиш? Нищо. Сидиш и чакаш. Някой от тях, като бъде ранен, ще го замениш. И ще стреляш. Добре. Много ми се иска да го апгрейдна, но не. Така. Мини. Искам да дойдеш... тука. И ще почнем да строим мини. Много. Ти имаш още един ход. Добре, ела тука. Няма значение. В града. По-сигурно бе. После се качиш тука. Ти имаш желязна мина вече. Имаме желязо. Желязо имаме. Може да апгрейднем онзи приятел, но не мисля, за момента трябва да бързаме. Тъй като не сме с... Я бъди в готовност. Не сме с правилната политика. Логичка да си пийна. Само двама човека има. Ти трябва да ги пуснеш тези градове. Трябва да ги освободят тези градове, защото в момента те не произвеждат. Токио. Не го даваш Токио. Торонто. И Торонто не го даваш. Нагоя. И Нагоя не даваш. Нищо не даваш. Добре. Ще почнеш. Ще почнеш. Ще почнеш. Ако трябва и Нагоя ще превземем. Имаме два търговски центъра тука. Супер. Ти вече стигаш до Такасаки и Киото. Въпреки че Киото, откъде ще минеш? Защо не стигаш до Фукуока е въпроса. Не искаш да минеш по море. Това е лошо. Чува се дали да не те върна на континента. Нека да го пратим в този град. Тук е много зле положението. Тук е беднотия. Тук е като Стара Загора. Той не ме застреля. Което е голям бонус за мене. Така. Добре. Бързичко пада. Смятай, ако съм с 3 фрегати, направо ще го съсипя. Тук, кои хора, къде държиш ти? Тук, тук и тук. Добре. Много скоро ще имаш... Много скоро ще имаш още един човек, което е хубаво. Хубаво е да го знаем, че така става. Искам да се качиш тука. Искам да чакаш. Минус едно. Минус едно. Минус едно. Добре, за сега минус едно не е страшно. Нали? Минус едно е. Става просто минус едно, минус едно е. Да, минус едно е. Много бавно растат. Не е чак толкова бавно. Растат и тук се оправя положението, така че не е чак толкова страшно. Като ги видя такива и се стряска, вика, ой, те откъде се появиха? Ти също ще бъдеш апгрейднат много скоро. 390 ли пише? Май да. Добре, хубаво е да го знаем, че и така ще стане. Ти ще ме атакуваш ли също? Надявам се не. Да, ще ме атакува. Надявам се да не ме убиеш. Добре, влизаме си в града, спокойно. Спокойно ще си влезем в града. Почти нищо не ми направи, което е интересно.
Чакай да... Да, добре. Две ферми, за да ти увеличим възможността за растеж. Искаме сериозна производителност. Някъде плюс 3 няма ли? Няма плюс 3, има плюс 2 навсякъде. Давай към урук. Искаме да се увеличи производителността. Нека да погледнем тук само какво става. Много ли съм зле? Не е много зле, но въобще не е и добре. Ще стреляме по него, тъй като е почти сигурно ще го убием. Добре. Този не ме притеснява за сега. Нека да ти... Да продължим да те стреляме. Сваляме стените. Нека ти да отидеш да се лекуваш, докато сваляме стените. А ти ще дойдеш да бомбардираш малко. Опит да натрупаш и ти. Така, ти искам да се лекуваш. Ти можеш ли да влезеш в града? Почти. Изчакай малко. Искам да построиш тук мина. Колко хода имаш още? Още два. И тук мина ще построиш явно. И тук мина. Добре. Ще има мини. Ще има мини. Синагога. Още вяра. То няма кой знае какви опции за строене. Чакаме след 4 хода нещата да се променят. За да може да построим някой дистрикт. Няма си на идея какъв. И къде. Пристанище, да, пристанище щяхме да строим. Ето тук. Ще ни даде къщички. Затова по-добре да построим... О, не знам. Синагога. Давай синагога.